Янчо! Аз да скъм, 2 минути. Путай ги тук ти уроят гледат, да не гледам случайно майтап. Аре, Янчо! Аре, бе! Аре, Янчо! Când загребеш да стар танцира, Ронка, путай ги ти случайно не гледам майтап. Аре, Янчо! Давай. От кога ни са хапал мечи? Аре, загребай и почвам. Аре, почвай. Да, Янчо. Ще го мете. Ще го покажи. Без да капи вънка. Без да капи, Янчо. Колко е? Секунди още. Йо, то го пукам ти. Пати гнутото. Трябваше едно конзем, брат. Има още яш? Яш. Капна. Капна. Зяга, Оли. Да, искам хубаво го взели. Пати, другари. До край. Колко време става? 56 секунди. Ба, една минута. Как гледа Арти? Няма е вкуса. Ако има още един буркан, да кажем, че да не играят майтап! Била истина, ама са постили. Тай че да плюкам моето пиле. Тъй го нахокам. За колко изядах? Няма минута. Няма минута. Една бюро планина и иска повече нищо. Чакай, той се отича. Майко! Баси гладника. Сега съм 5 кила за 2 минути. Ти е после жадно, аз съм гладно. Колко дещи? Да, още малко. Да не става лошо, Анчо. Не става, аз съм подзел. Бил! 400 градуса малко. Да, една бира славинка отгоре, ако мъчим, ще едно се лъжи, се едно. Отивай. Вкарай ма и вкарай ма в кабела. Пише Анчо бързи. Я кажи, извикай какво то? Извикай Виволк 7. Как? Виволк 7. Силно. Да. Виволк 7. Първенец за един на мет! Виволк 7! Айде,